на най-опасното място на Земята. Оцеляват само най-големите страшилища. Ето го и Норми! Ти си Норм, полярния мечок! Мисля, че това нещо е твое. Трябва незабавно да се върне в Китай за голямо събитие, което се случва на всеки 100 години. Разчитай на мен. Норм и лемингите се завръщат. Аз ще взема артефакта, ако не възразявате. Не. За супер трудна мисия. Спокойно, ще се справя. Секшън, високо в небесата. Норм, къде си? Не те чувам. О, не, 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 задните ми части. Какви задни части? И приключения без край. Извинете, как се стига до университета? С учене. По никакъв начин не можете да ме спрете. Добра работа, Леминги. О, довел си си приятелчета. Можем да го изпреварим. Изберете мъдро. Добре, значи червените камъни се заобикалят. Норм, полярният мечок. Приключения с кралски размер. Малък съвет. Ако ожеднееш, избягвай жълтия сняг. Скоро в кината. Разпространява лента.